Hello guys, welcome back to my channel, както каза Джеймс Чарлз, нали? И да ви представям, отново почвам да снимам. Преди 4 години се отказах, но пак се връщам. Never give up, нали се сещаш се? И мисля, цъкам някакви мобилни игри, просто е те за фана, защото ми е скучно. Тъй, че сега да видим кой има. Нещо поцъкаме. Block Hunt може да поцъкаме нещо такова. Някаква такава простия. Ако сървърите нещо, нали, решат. А те, нали, колко им интересува, че, нали, аз имам клипи, трябва да се пуснат сега. Не си бът майката. Сензо, И да, след като рестартнах, всичко окей. Така че дайте да цъкаме нещо, да цъкаме в Mineplex. Айде, само че ли не зареждаш? Значи няма да е Mineplex. Защото няма да заредя. И да, крашна. Ако всичко ли ще крашне? Добре, прави ли се? Не. Ще искаме нещо в CubeCraft. Бях настроен за Prop Hunt, ама виждате положението. Така че ще искаме малко Hide and Seek. Нищо, че те са почти едно и също нещо. Но нали. Чай, това е грешния сървър. Тук няма Hide and Seek. Да, тук е хубавия Skyward. Skyward ще цъкаме. Много се чудя да играем ли такова Егор с Мега, защото е хипер забавното. 4 отбора по 10 човека. Или просто тим, защото свършва по-бавно. Аре тим. Вземаме кит билдър. Автомап. Имаме динозавър. Имаме дага. Това какво е? Не мога да видя какво е. Някакъв супер герой, не знам. Аре, да вървим. Да ръшкаме към... Дай, пича за тебе сам. Нищо ти ме чуваш. Да, се говоря сам. Ма нали какъв е проблема? Аре, пича, скачай. Скачай. Добре. Ако скоча пак няма да ми даде китов, да ме падна, като съм прост. Добре, тия тапанари, защото не го включиш този генератор. Съберат малко те и тука. Да направят от Рубикса. Да направят така. Дай тогава да включим. Добре, това е включен. Кой лева е? 20 Iron. Трябва да ми апгрейд. Ето тук, имаме Diamond генератор. И това ли е първия ария, муха ли? Всичко ли трябва да правя аз? Ред са без яйце. Чай. Никакъв отбор сме. Ние сме жълти. Ди хуята па на раз. Трябва да си взема манджа. Хора, взех си манджа. Мама днеска пържила картофи. Ще ядем картофи, хора. Тя муха ли ръчнаха ли? Аре, по-бързо. Диаманти, що не взехте, бе, олигофрени? В кого ще го пуснем? Ние ли взехме, бе, да е? И ба си якото.
Глей, ко гуси. Ето и гуси иба. Чай, да я манджа. Манджа. С тези зелени ще имаме проблеми, обаче виж, че са тихи. Не правят нищо. Тия ритни избряха ли? Аз тук като нормален обикалям. Аре, за втори левел генератор вече имаме. Те са го пуснали всяки им път там нащи. И бах си олигофрените. Надявам се качеството на клипа поне да е хубаво. Защото, да, се бе малата. Снимам на ново. Синя ръжка. Ай, моля ти, съди ръжка, ще ме мухало. Аре, си ходя, имам вече за лък. Ако падна, ще бах ти с дънката, честно. И паднаха, аз не съм издънка. Поне за се. Добре, тия поне са сетили за че е за второ. Чай се взема лък, ако някой реши да на ръжка. 25 ми трябва. Гледай ги тия мухали как са наредили. Да съм олигофрен. Поне си го признавам, че съм олигофрен. Надявам се поне да ви хареса клипа до сега. Нищо интересно не е станало. Не съм бил все още никой слог. Някой вземе да наръжка, аз тук ще го изнадам, ще му изядя оп. Ще му изядя голямата пачка и... Мамо му да еба. Почти. Да еба. Айде, падна. Мърша. Знаете си на представа колко обичам окути. Мама му да еба, ди са настаня на момите. Твоята майка да еба мръсна. Няма да ми се... Не, ще ма би. Кучката ще ма би. Але, помощ. Але. Ма би кучката, майко, ужас. Аз викам, тук се изтърся, като бах ти люгри на чай малко. Ще откача, ако си изгубя лъка. Майко, представете ли си микрофона да не е спрян? Сега си лафя сам. Нищо да не се запише. Ще откача. Стикам. Стана като Стоян Колев и климатик. Где си тръгнал да ръшкаш, мизерник? Добре, наша го убия. Аз като идиот си без стрелици. Гол да пуснат ли? Сетите са малък апгрейд да му направите на той нещо, Вие се срахте наистина. Вие направо... Майко, как ще падна, защото съм олигофрен, видяхте ли? Бах ти олигофрен съм. Да събирам партаких, че се изнасям, че сега ми дойдат ми спукат сливата. Чай, той жълт ли е? Аз съм жълт, бах ти олигофрен съм. Да събера 16 и самахам. Богат съм, още стрелиша пуми, ще правим още мизерни килови. Той всякак. Гледайте. Опа.
Апгрейднаха год генератора най-накрая. Сетиха се. Чай си купя малко броня с олигофрена да не варете. Трябва хубаво чупя яйца. Опа, писто. Това не сте го видели. Представете, ето, викам тъкмо някой ще наръшка и тъй. Той тъпанара съм падна. Не съм виновен аз. Ама че олигофрен с олигофрена му. Чай, какво? Си към да не строи отдолу, че му видях името е. Се чуя сега, фърлям ли в боя. Чайте тук да се направя случайно някой не си е взел лък от мене. Шо го ям, майка си баща си шо го ям. Той животето и наше. Виж, че го люгохрен му с люгохрен какво прави горе. Аз даже не го виждам люгохрена му с люгохрен. Че продължава. Не, няма го видя в никакъв случай. И тъй, седя тук. Седя тук на поста. На поста седя. Надявам се да се забавлявате с моите прости. То къде пак тръгна бе? То не разбрали бе? Мама му тъпа. Видяма курвата мизерна. Надявам се деца да не ме гледат. Съм олигофрен. Гледайте го как сте много целя. Аре бе, няма ли да падаш, мама ти мизерна, да еба аз колко съм сакат. Айде, умри. О, тук наши го пазят, е. Пазят си и майното. Чай да си купя още стреля. Колко даманта иска да слива още? Чай. То генераторът ти остава макс ли? Да. Найс. Педалчето остана, дет ръжка ще остана. Няма вече. Няма педали. Има жълти. Има зелени. Ние сме жълти. Бах, че олигофрена съм. Остава пич. Айде, отивам за още стак стреля. Или колко ли бяха там? Чай, какво? Ми стига за голата. Фък. Аз ли му гепих диаманта? Аре. Не, така де. Ванката пак уса разпанал снапа. Това трябва да го изрежем, ама мързните и че ще го гледат. Какво да направи живота? Тук на гара седя. Чай, няма ли TNT тук е? Да взривя някой. Че има е.
Чай, сега с този пидераш се състезаваме. Гледай. Той взел TNT мизерната. Ма аз сега кой ще седи и си дрема тук. Как се отваряше ми, човек? Гледайте ма, как съм красив. Опа. Как се отваряше менюто, бе? Ето. Имаш 10 голда. Но минути. Отидем да вземем още малко. 25 диаманта събрахме. Чай, бе. Да взема направо повече. Да го апдейтнато и нещо, че направим и ба майката, казвам ви честно. Етай. Гледайте как се трупат. Милиони, направо вадим милиони. Защото нали мама днеска пържила картофи. Пити. Няма се излагам с едно. Аре, чай е нахалник. Виж какъв е нахален, човек. Взимам. Обаче трябва да си остане някъде си скрила, като че тъмно да се фърлям на камикадзе. Пет. Не, Ванка. Обсраса. Аз колкото съм тъп, не му поскоча. Добре. Тук. Гледайте. Тайно тук правим. Оп. Ей. Чай, съм много тъп. Остай. Чай да не ме вие, че се връщам от тук, че ще дойдат тършвата. Чай, че събира малко диаманти за кирка, нали се фърлям все пак на камикадзе. Тази версия мога ли да се пазя с мечове? Чай, аз па не си оставя за кирка. Кирката колко е? 10 колко беше? Десет. Чай, че събера за още тинти. Поне да ходя ги взривявам като хората. Трябва да се науча да играя соло. А не на соло много ще ми бъд майката. Мей Джинджуай. Съм бавно развиващ. Майко хора. Гледайте сега коса. Аз викам зли. То сме стресна е. Аз викам злинти като навиват направо. Че. Не, тук не мога да се пази с меч. Аре, нормално кажи да скочи. Хало, бойс. Хало. Ти обсидяни имат. Мама ви дай ба. И аз тук ли седя? Не поглеждай надолу, моля. Фак погледна. Хора. Аз съм... Тия педали ще ни взима такова. Мама им дай ба фидалска. Хубаво, че нямах нищо. Някой... Не. Аз. Гледайте. Дай Боже да си тук.
Дайте да варим. За манджа. Ти много са пазят човек, ти улица. Така да е, това си го взема. Абе, колко това гиара е? Да, 20 голд. Фалена е силния, да. Манджа. Да се накупим манджа, хора. Манджа. Аре, дали не ги апгрейднахте малко тия тъпи генератори? Имам гениална идея, между другото. Пак са фарам на камикази, ма този път по нинджа начина. Само колко струва една Ender Pearl? Да, както очаквах. Колко ми трябва крючока 10, защото са правя или да взема две направо, ако ние ще ме спят да избягам. Аз за крючок идвам, отивам на Ender Pearl, те са ебат панара. Где ми е манджата? И ми е манджата. Някой ръшка. Ах, педерас голям и това се нарича педерас, хора. Един път педерас, сега в живота си оставаш педерас. Сега гледайте как ще не избият. Като кучета ще не избият, казвам ви. Майка му да еба фиераска. Гледайте как се прави на камикадзе. Умра. Но аз, не, аз трябва да събера за аз трябва да се измъкна. Ако умра, губя всичко. Чай малко да също да ги изревя също. Стига толкова, сари.
24 ария. Ще бягам да ми да се събера нещо. Ще бах ти таша как падна, казвам. Глейки сигурно са се екипирали за... Тия зелените под бахти обсават са заради нас, бе. Ние сме бахти мизерните кучета. Така че ще печелим майко ти, ще ги избиват. Аз нищо не направих тази игра. Айде! Не, тук ми се еба майката, чай. Ще взема един компас да ги намеря педалите. И та намеря да убия. Той остана само един. Или печеля сега, или губя. Не, някак да загубя. По-скоро маячи нищо не направих. Майко! Щях се изтърся като бахти кучето. Бахти майката. Джиджи. Джиджи говеда. Джиджи. Майко падна. Джиджи. Ми хора, това вижте клипа. Надявам се да ви е харесал. Са хилядов моите прости. И да. Аде.